приятели! Аз съм Александра и това е моето първо видео за плетене на гривни. Днес ще ви покажа как да си изплетете ето такава гривничка. Не знам точно как се нарича, но пък е много красива. Става и за приятелски гривни. Ето. Тя може да се направи от 3, 4 или 2 цвята. Може даже и от един. Вие си преценявате. Моята ще бъде от 3 цвята. Кафяво, червено и розово. Но кафявото ще го използвам, за да мога да захвана гривната, т.е. вместо ето това бяло. Ще ви трябват и ето такава кукичка, извинете. Ето такава по-мъничка, която е за захващане. И 2 вилици. Аз съм ги сложила с ластички, за да мога след това лесно да ги отделя. И така, нека да започваме. Сега, аз взимам кафяво. Вие си решавате, нали, вашите цветове какви ще са. И го слагам ето така. На едната страна от вилицата. След това взимам червено и го слагам. Взимам една червена ластичка и го слагам ето така. После още една червена и я слагам от другата страна. Взимам и една розова и я слагам по средата на средните 2 зъбчета на вилицата. И трябва да ви се получи нещо такова. Ето само от едната страна има ластичка, от другата няма. Ето така отгоре. И сега взимаме тази кукичка, защото и другото, нали, за да качваме се качва кукичка. Някои хора го наричат така. И сега взимаме кафявото или вашия съответен цвят и го пренасяме над розовото и червеното и трябва да ви стане нещо такова. След това взимате отново едно кафяво и слагате отгоре, взимате едно червено и още едно червено и ги слагате по крайните зъбчета на вилицата, ето така, и взимате едно червено и ги слагате на розово, извинете, и го слагате на средното, по средата на двете зъбчета. Ето така трябва да ви се получи до тук. Надявам се да виждате. Ето така. Ще обърна вилицата, за да видите. И сега взимаме ето тук сега. Взимаме това червено и държим тук, за да не ни се изхлузи. И го... извинете. Хващаме кафявото и си го премятаме, като миналия път. И сега взимаме червеното, го премятаме. Взимаме розовото и го премятаме. Взимаме и другото червено и го премятаме. Същото правим и от другата страна. Премятаме и трите ластичета. И така, нали, трябва да изплетете цялата гривна. Аз ще продължа с вас още малко. Слагате си розовото. Аз ги редувам. Слагам първо розовото, после червеното и така. Този вариант може също... Аз не съм пробвала, но може би може и на ето такъв стан. И така, премятаме си кафявото, червеното, розово, червеното и червеното, розовото, червеното. Ако ви е по-удобно, може и да не използвате такава кукичка, с която премятам аз, защото на мен понякога ми е по-удобно да си премятам и с пръсти. И така си продължавате гривната. Си редувате цветовете. Кафяво, розово в средата и 2 червени отстрани. Ето така, горе-долу, трябва да ни се получи самата гривна. Така. Ето това трябва да ни се получи гривната.
Сега ще продължа да плета. Така, ето на мен вече започна да ми се оформя гривната. Ето вижте. Трябва да си прилича. Всъщност, но запомнете, че ако плетете тази гривна на стан, ако станът не е достатъчно дълъг, ще трябва да я сложите на едно станче, на две от на две ето такива и да я продължите с най-обикновената плетка, която е само да ги с ръце, която се плетеше най-лесната, или с тази която е такава по-стегната. Но аз предпочитам да се плета на вилицата, защото мога да се изплета колкото ръката ми. Вие си я плетете докато мерете си от време на време и когато ви стане на ръката, я завършвате. След малко ще ви покажа как. Само да си довърша тук малко гривничката. И така моята гривна е готова, защото тя е за бактолчетка ми, тя е по-малка и с по-малка ръка. И сега ще я завършвам. Така. Значи, по принцип, аз съм се измислила мой си начин как да я завършвам. Вие може да си я завършвате както си искате. По принцип има още такива видеа, показващи тази гривна, които завършването им е по-различно, но това завършване аз съм си го измислила. Значи, взимаме едното червено и го слагаме по средата. И на двете стълбчета. Взимаме и другото и отново го слагаме по средата. Така, и от другата страна правим същото действие. И после си взимаме една от кафявите ластички и я слагате ето така на двете средни стълбчета. Нещо ето такова трябва да се получи. И си премятате другите три. И другите три. После си събирате двете заедно. Едната кафява сме я разделили на две части. И я слагаме така заедно. Слагаме и кукичката. Изваждаме си я от вилицата. И си я закачаме с другата. От другата страна и ето ни е гривната. Това беше от мен. Коментирайте, харесвайте и до следващия път. А също така може и да ми пишете какво мога да изплета, за да ви покажа как се плете. Добре, чао!